Продължаваме с функционалните акценти на проект Кадифен залез. Това портманто има и друга функция, освен да го ползваме като такова. То крие разклонителната кутия и топломерите, които обслужват това жилище. Другото скрито от вашия поглед е топлото за слаботокова и силнотокова инсталация, което е добре подредено, лесно за обслужване и съответно ограничава достъпа на външни лица до някакъв проблем. Тоест те идват до това място, не по-навътре. Другото, което няма как вие да разберете, е тази композиция от шкафове, част от която ние сме ползвали, за да скриеме водопроводни големи тръби. Но другата част си работи като място за